Противете се на дявола от Томас Брукс. Глава 1. Тази книга е за сатана, как той, неприятелят на всички вярващи в Господа Исуса Христа, се опитва да ги накара да се грешат. Сатана иска да ги отклони от Исус Христос, от Бог Отец и от Божията воля. При това, като се опитва да прави това, сатана е много изкусен. Той ще се опита да въведе вярващите в грях, без те да разберат. Сатана иска те да се грешат, без да знаят, че се грешават. Има четири предмета, които всички християни трябва да изучат. Те трябва да научат за Господ Исус Христос, за Библията, за себе си и за изкуството на Сатана, който се опитва да ги отклони от Бога. Сатана е жесток неприятел. Той е разгневен и лют и изявява тази разгневеност и жестокост против Бога и Божият народ всеки път, когато може. Сатана иска също да направи Божиите хора нещастни и гневливи. Той знае, че нищо не може да ги направи по-нещастни от това да бъдат потиснати от някой грях. Сатана си служи с всякакви хитри методи в опитите си да накара вярващите да се са грешат. Сатана също е силен неприятел, той е по-силен, отколкото вярващите са от само себе си. Сатана е в състояние да увреди и нарани вярващите поради своята голяма сила. Сатана не иска вярващите да разберат колко силен и мощен може да бъде. Всеки християнин има нужда да бъде предупреден. Сатана е силен и жесток неприятел. Затова искам да ви предупредя за начините, с които Сатана наранява християните – Искам тези, които четат тази книга, да станат силни християни. Искам моите читатели да се противят на всички сатанински, на всички зли пътища. Затова не чети само думите в тази книга, но научи се и действай. Пълното християнско учение е предназначено да направи повече от това да помогне на вярващите да разберат истината. Те се нуждаят да разберат Божията воля, но те трябва също да вършат Божията воля. Исус казва: Като знаете това, блажени сте, ако го изпълнявате. Четем в Евангелието на Свети Йоан, глава 13, стих 17. Има много места в Библията, където ние сме предупредени за това колко хитър е Сатана. Вярващите се нуждаят от сила, ако трябва да му се съпротивляват. Тук има някои слова от Библията, които ни предупреждават относно Сатана. Първото е в Второ Коринтини, глава 2 стих 11. Апостол Павел казва, че той познава много добре хитрите планове на Сатана да уврежда вярващите. Сатана се опита да победи апостол Павел, но той знаеше точно какъв е Сатана. Апостол Павел знаеше как Сатана се опитва по всякакъв начин да увреди и да унищожи християните. Вторият текст е в книгата Ефесяни, глава 6, стих 11, 10, където апостол Павел отново предупреждава против Сатана. Апостол Павел казва, че вярващите трябва да са като войници, които слагат броня, да ги пази от техния неприятел. Апостол Павел знае, че Сатана ще атакува по различни начини. Понякога той ще се опита да им постави капани, като ги атакува внезапно, без никакво предупреждение. Понякога Сатана ще ги заблуди и ще ги улови, когато са объркани, а понякога той ще ги измами да се чувстват невредими и тогава ще ги улови, когато станат безгрижни. По всички начини Сатана се опитва да нарани Божият народ и да го спре да работи и да се бори за Бога. Вярващите се нуждаят от Божието всеоръжие и от Божията сила, за да се борят срещу Сатана. Третият текст намираме в Второ послание към Тимотей, глава 2, стих 26, където апостол Павел казва, че Сатана пленява хората за да вършат неговата воля. Апостол Павел си служи с думи, които говорят за хващане в плен по време на война. Пленникът се чувства тъжен, няма сила, не е в състояние да промени нищо, трябва да върши каквото му заповядват. И Сатана иска да направи от вярващите свои пленници – Павловите думи също говорят за птици, които са уловени в примка. Никаква свобода, никаква радост. Сатана иска да увреди вярващите по този начин. Затова внимавай, пази се от сатанинските планове. Запомни, че Библията ни учи, че Сатана е силен, жесток и хитър неприятел на всички истински вярващи, като иска да ги нарани, да ги увреди и да ги направи безполезни християни.